Много малко от хората, които се занимават с танци, се замислят за ползите, които това изкуство носи не само на тялото, но и на мозъка им. Доскоро учените не обръщаха особено внимание на неврологичните ефекти от танцуването, но през последните години те започват да посвещават все повече изследвания на сложната умствена координация, която танците изискват. В статия от 2008 година в списание Scientific American, невролог от Колумбийския университет подчертава, че танцът, като съчетание на музика и движение, представлява двойна игра на удоволствието. Музиката стимулира центровете за възнаграждение в мозъка, а танцът активира сензорните и двигателните вериги, като създава усещане за пълно потапяне в преживяването. Изследвания са идентифицирали специфични области в мозъка, които се активират по време на учене и танцуване. Сред тях са двигателната част на мозъчната кора, соматосензорните пътища, базалните ганглии и малкия мозък. Двигателната кора участва в планирането, контрола и изпълнението на движенията, докато соматосензорните пътища в средната част на мозъка са отговорни за координацията на тези движения. Базалните ганглии действат в синхрон с други мозъчни области, за да координират плавните движения, а малкият мозък управлява по-фините и сложни стъпки, като тези в балета или съвременния танц. Докато някои образни изследвания показват кои области на мозъка се активират по време на танцуване, други разкриват как танците променят структурата на мозъка. Основните ползи включват подобряване на паметта и укрепване на невронните връзки, което може да допринесе за по-добра когнитивна функция с времето. Изследователите подчертават, че танците не само изискват умствени усилия, но също така включват социално взаимодействие. Тази форма на стимулация помага за намаляване на нивото на стресовия хормон кортизол, като по този начин танците допринасят за психичното здраве и благополучие. В проучване от 2012 година, проведено от изследователи от Държавния университет в Северна Дакота, се установява, че конкретно латиноамериканските танци подобряват настроението и развиват когнитивни умения като визуално разпознаване и вземане на решения. Други проучвания показват, че танцът увеличава нивата на хормона на щастието серотонин и подпомага създаването на нови невронни връзки, особено в мозъчни области, отговорни за дългосрочната памет и пространствената ориентация. В своята книга «Будният ум», главният медицински консултант на CNN, Санджай Гупта, обръща особено внимание на физическата активност и в частност на танците, като обобщава техните многобройни ползи. Танците ни помагат да развием по-голяма издръжливост, гъвкавост, сила и енергия. Те подобряват мускулния тонус и укрепват костите, усилват циркулацията на кръвта и лимфата и осигуряват по-добро снабдяване с кислород на клетките и тъканите. Освен това, танците водят до спокоен и дълбок сън, подобряват самочувствието и усещането за благополучие и насърчават отделянето на ендорфини, естествените хормони на щастието, които облегчават болката и подобряват настроението. Те също така спомагат за поддържане на нормално ниво на кръвната захар, намаляват риска от инсулинова резистентност и диабет, а също така подпомагат идеалното разпределение на теглото и поддържането му в дългосрочен план. Благодарение на танците, рискът от сърдечно-съдови заболявания и високо кръвно налягане също намалява, докато имунната система става по-силна. И така, ако все още се колебаете дали да се захванете с танци, не чакайте повече. Обувайте танцовите обувки и се впуснете в този вълнуващ свят. Сцената е ваша. Още интересна информация за света на танците може да намерите в официалния ни сайт infinityteambg.com.